за това, че сме тук, за това, че ни има, за това, че повече предатели няма да има. Казвам ви поздрава от моята група. Този стих е написан от мен. Бъди, Българио! Бъди! Стига пълзене! Трябва борба! Изправи се, народе! Съдбата ти в ръцете си вземи! Ръце мазолисти и груби! Ръце не да ласкаят днес! Ръце те чук да бъдат и добър! Ховач бъди, народа мой! Удри желязото горещо! Ти бъдещето свое изкови! Сега и днес, защото няма утре! Утре е далеч! С този чук удри, удри, удри! Стига наши ни продаваха! Стига чужди ни ограбваха! Удри, народа ти! Удри! Желязо се кове, докато е горещо! От той желязо съдбата на народа изкови за светло бъдеще, човешки правдини. Удри, народа ти! Удри! Стани на народа и добър бъди! С него ти предателите накажи! Предали род, родина и народ, продали своята държава. Бъди, народа ти, бъди! Бъди, Българио! Бъди!